Слушай, ей ти 50 кожилци. Ко ставаш матки, аз съм шунака, тук има ли толкова с обувки за мене, а? Да, брат, добре, ще го направим гивоя. Кой сте шунака, ле? Бате, яла малко. Мале, май тук загазих, Ква е тази шматка тука? Май бушам. Няма, спокойно, емоция. Слушай, ей ти 50 кожилци, едно такси да си фаниш. Добре. Имаме работа, какво става, моя, как се? Кога се чакаме? Айде. Какво стана наш, да спечелих Outfield Battle, какво стана тук, гледай, събрал съм ги всичките инфлуенсъри в джоба си. Няма ли тук някакъв малчер, нещо да трябва да нещо, Кирис, нещо? Какво правим? Гивоя да го направим. Али, какво става, мой? Слушай. Ще взел съм тук едни пари, брат, дай ми някакви мъртоки, да взем, че ми се скъсал чорапа. Това са трите опции. Ако искаш и трите. Кои са най-скъпите, брат? Ей, тя, братле. Бе, не изглеждат зле, ама тъско че тук латка, швейцарско сирене, мишките са и наяли тези с обувки, лек, виж какво става, колко пари искаш за тях? 900 са твои. 900 за 490? Не, брат. Ба, че съм малко къса с парите. Да, виждам. 6, за 560? Нямаш по 10, брат. Аз вземам таверчето, такситата.